Сугестопедията за втора година в Средно училище Любен Каравелов. Именно тук при нас може да откриете този метод на обучение. И защо е толкова уникален, особено в нашето съвремие, когато децата се концентрират трудно, отказват да мислят, да анализират, да създават и да творят. Въведохме сугестопедията през учебната 2023-2024 година в Средно училище Любен Каравелов в първи клас. Това е един революционен метод в начален етап, който преобразява цялата атмосфера и я превръща във вълшебство. Напълно актуален, съвременния динамичен свят. Преобразявайки процеса на учене чрез дълбокото внедряване на музиката, изкуството и игрите, активирайки възприятията и интензитета на децата и превръщайки ги в творци, в автори, а не просто получатели на информация. Това е точното средство за концентрация и въздействие върху детската психика сега, в този динамичен свят. Докосването до сугестопедията ни учи как да бъдем по-добри и по-хуманни, и по-успешни, и много по-лесно да се справяме с проблемите и с трудностите в живота. Учи ни да вярваме, че няма невъзможни неща в живота. Използвай ума си, но слушай разума си. Следвай сърцето си, но се доверявай на опита си. Най-важното е, че чрез този метод се усвоява голям обем от знания, което става на подсъзнателно ниво. И в тази връзка не е необходимо децата да пишат домашно. Резултатите на паралелката са показателни за успеха. В състезанието Аз и знанието 8 деца с максимален брой точки. Аз, природата и светът имаме 10 отличени деца с пълен брой точки. В математика без граници спечелихме 2 сребърни и 1 бронзов медал. Коледното математическо състезание ни донеси 1-во и 4-то място.